Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Спирам се на една тема, която повдига Георги Христов от град Дупница. Благодаря му първо за добрите думи. Въпрос е свързан с следното. Дали има възможност да се създаде някакъв софтуер, който да определя наказанията в Формула 1, по този начин да се избегне субективния фактор или тълкуването на правилата от страна на комисарите. Да, истината е, че тази тема всъщност вече започва да витае във Формула 1 все повече, защото след наказанията в Австрия, в Канада преди това, отново стана много актуална. Дали един и същи тип действия на пистата не се тълкуват по различен начин от различните комисари, не трябва ли да има някакво еднаквяване. Интересното е, че действително във ФОМ има предложение, работи се по създаването на, как да кажа, не точно софтуерно, няколко типа действия, които би трябвало да имат едни и същи последствия за пилотите. Тоест, някакъв тип инциденти се обединяват в няколко групи, които трябва да бъдат формулирани по някакъв начин като събитие на пистата и след това вече да се получават точните наказания за всеки един подобен тип провинение от страна на пилот. Значи, записват се, примерно, група инциденти в завоя, пилот от вътрешната страна, от външната страна, реакция, завиване на волана и така нататък. И всичко това да се оценява действително от компютър и да се подава към комисарите като някакво предложение. Пак те ще бъдат тези, които ще решат в крайна сметка да наложат ли наказание или не, но компютъра в рамките буквално на броени секунди да оцени съответната ситуация спрямо група от сходни ситуации. Това всъщност не е чак толкова сложно от гледна точка на модерната електроника. Така че ще има нещо подобно, може би, в правилата за 2021 година и това би трябвало да улесни малко първо комисарите, второ да уеднакви техните решения. Има, разбира се, много коментари за това дали да не се отиде към въвеждането на постоянна група комисари, едни и същи, които да бъдат на всяко едно състезание, за да може решенията на сходни ситуации да бъдат едни и същи. Но мисля, че сме говорили за това. Всяка ситуация в конкретно състезание, макар да прилича много на друга, всъщност е различна и пак ще бъде много трудно. Много трудно ще се избяга изобщо от тази субективност. А има и много коментари, че всъщност ФОМ и ФИА не искат и да избягат кой знае колко далеч от това конкретни хора да решават конкретни ситуации, защото тогава някакси спорта няма да е напълно под техен контрол. Не, че, примерно, решението в Канада, от гледна точка, примерно, на ФОМ, на популярността на спорта, беше добро, защото по-резонно би било Фетел да спечели, нали, от гледна точка на популярността. Но и ако търсим някаква такава намеса в работата на комисарите, но все пак съществува и такъв елемент, както и в футбола, впрочем, независимо от начина, по който сега се разглеждат с видеоповторения, част от събитията. Тъй, че ще има развитие в тази посока. Идеята за въвеждане на някакъв тип софтуер всъщност вече не е и чак толкова нова, но има предложение, може би и се работи в тази посока. Нямам конкретна информация, примерно, че подобен проект е възложен на една или на друга компания, свързана с Формула 1. Знам просто, че има подобен тип разговори. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.